направите това невероятно Pumpkin Spice Latte вкъщи. За целта ще са ни необходими следните продукти. Имаме домашна Pumpkin Spice подправка, мляко по избор, аз използвам краве, но може да го замените и с кокосово, есенция ванилия. Тук имаме 20 грама сварена тиква, може да използвате и тиква на фурна, която да намачкаме за нашето тиквено пюре, двоен шот еспресо, а подсладителят ни ще е сироп от агаве. Използваме джезва или малка тенджерка, които намазняваме с мазнина по избор. В случая използвам кокосова мазнина. Изсипваме млякото, а към него прибавяме и намачканата тиква, към която сме добавили подправката. След което изсипваме подсладителя ни и есенция ванилия. Издърпваме се за готвене малко преди млякото да почне да кипи, след което прецеждаме цялата тази смес и прибавяме кафето. И нашето Pumpkin Spice Latte е готово. Прочети описанието за повече подробности и запази този пост, за да не го изгубиш.